какво казва Христос? Искам да обърнете внимание на един израз, който е чел това Евангелие на Йоан. Може би е срещал доста пъти фразата "Аз съм". Искам да обърнете внимание на този израз. Аз съм. Исус казва в това Евангелие, първо се среща в 6 глава. И той казва: аз съм хлябът на живота. Исус е хлябът на живота. След това използва друг израз и казва: аз съм светлината на света в 8 глава. След това малко по-напред той казва: аз съм вратата на овцете. 10 глава. В същата глава е употребен още един път израза. Той казва: аз съм добрият пастир. 11 глава казва: аз съм възкресението и животът. В 14 глава той казва: аз съм пътят, истината и живота. И в 15 глава той казва: аз съм истинската лоза. Колко много пъти той казва: аз съм, аз съм, аз съм вратата, аз съм добрия пастир, аз съм възкресението, аз съм пътят, истината и живота, аз съм хлябът на живота. И той казва: аз съм всичко това. Аз съм